започна петиция за отпадане на такса мост за русенци. Добър вечер, гледате новините на ТВН на 5 януари. Аз съм Николай Ангелов, вижте още от акцентите от деня. Онкологията в Русе с ново отделение по урология. Продължава издирването на убиеца от Нови Искър. Отнеха имущество за 4 милиона лева от бившия главен архитект на каварна. Петиция за отпадане на таксата за преминаване на Дунав мост за автомобили с русенска регистрация е организирана в социалните мрежи. Под нея вече са се подписали над 500 души. Идеята за петицията дошла след като преди дни стана ясно, че от румънска страна е прието предложение регистрираните в Гюргево автомобили да не плащат такса мост, когато идват в Русе. А това е честа практика за жителите на съседния град. За отмяната на такса мост тук в Русе се говори от доста години. Искането е предвид факта, че много фирми от града и от съседния Гюргево извършват търговска дейност у нас и в северната ни съседка. В момента леките автомобили плащат по 2 евро в двете посоки. Русенци са категорични, че след като има подобна идея за съседите от Гюргево, такава трябва да има и за русенци. Според мен е поне за жителите на града, които са и за района, би било редно с оглед по-лесния трафик и пътуването в съседна Румъния да бъде реципрочно на румънското решение. Всеки един човек пътува в двете посоки 90%. Отиваш и се връщаш. Няма никакъв смисъл за едните да отпадне, за другите да стои тая такса. От наша българска страна паркинга е отвратителен. Има ли нещо по-добро от това да отпадне една такса? Пътувате ли често? Пътуваме, всички русенци пътуват често. Винаги е така в България. Всичко така се получава. Всичките имат някакви претенции, пък накрая нищо нямаме. Нищо на среща. Както винаги, ето вижте. И гишетата ни не работят, всичко на румънците вървете, две гишета работят, тук се едно. Според авторите на петицията, отпадането на такса мост ще стимулира пътуването между Русе и Гюргево и ще доведе до ползи за хората и бизнеса от двата съседни региона. Събирането на подписи за петицията ще продължи 2 месеца. Община Русе ще купи нов паяк до няколко месеца. До края на януари ще се приемат оферти за новия репатриращ автомобил. В бюджета са заложени около 200 000 лева за закупуването му. Паякът ще бъде оборудван с необходимата техника за принудително преместване на по-тежки автомобили. Нещо, което е невъзможно с сегашната техника. Това ще бъде трети репатриращ автомобил в общинското предприятие комунални дейности. Двата, с които то разполага в момента, са с капацитет около 12 автомобила дневно. Отделението по урология на комплексния онкологичен център ще бъде в обновени помещения съвсем скоро. Те се намират на 9-ти етаж в хирургичния блок на мястото на старото гинекологично отделение на диспансера. В момента тече документална процедура по оформянето на новото звено. В русенския диспансер са регистрирани 2260 мъже и жени с онкологично заболяване на отделителната система. По думите на доктор Кожухаров, не се наблюдава тенденция за увеличаване или намаляване на онкологичните заболявания. Ние имаме договор за урологична дейност с каста от миналия рамков договор и сега се работи урологично, но вече официално като отделение, тъй като има административно-бюрократични такива стъпки, ще започне да работи от 3 до 6 месеца, зависи там дали какво ще покрием, дали ще ни върнат документите за доизглаждане на някои неща. Но най-ранният срок е 3 месеца, най-късният 6 месеца. Доктор Кожухаров допълни, че новото отделение ще бъде в полза както на пациентите, така и на самия диспансер. Това отделение ще разполага от 8 до 10 легла. Ще видим кое ниво ще успеем да покрием, но поне трябва да е второ ниво. Най-добре ще бъде, ако покрием трето ниво за изпълнение на дейност, тъй като в трето ниво са истински сложните урологични операции, свързани с онкологични заболявания на отделителната система. В края на миналата година гинекологичното отделение на онкодиспансера беше закрито заради нерентабилност. Над 3000 са регистрираните пациентки с гинекологични и онкологични заболявания. В момента тяхното лечение се поема от диагностично-консултативния блок на комплексния онкологичен център в Русе.
тези лекари, които са акушер-гинеколозите, за тях е по-важно да наблюдават и да контролират бременността на жените, да водят раждане, отколкото самата гинекологична дейност. И затова, понеже ние нямаме лиценз за такава дейност, за акушерство, нямаше как да им се осигури пълен обем от дейност, която те имат капацитета да извършат. И затова най-вероятно няма да го възстановим. Медиците от закритото отделение са разпределени по други отделения, а част от тях ще бъдат прехвърляни в новото отделение. Пиян шофьор катастрофира с нощи край кубратското село Звънарци. Инцидентът е станал около 1 часа и 30 минути тази нощ, съобщиха от пресцентъра на полицията в Разград. При движение с несъобразена скорост, 25-годишният шофьор се е блъснал в паркиран извън пътя товарен автомобил. При удара е пострадал 24-годишен мъж, който се е возил в колата. Той е бил настанен в болницата в Кубрат с счупена ръка и рани по главата. Шофьорът също е бил настанен в болница с фрактури на гръдния кош. Направено му е била проба за алкохол, която е отчела 2,12 промила. По случая е започнато досъдебно производство. Около 3 милиарда души по света използват социалните мрежи, като всеки ден тази бройка се увеличава. Най-голяма част от времето си в интернет пространството прекарват подрастващите и тези на възраст около 30 години. Какво влияние оказва това върху психиката обаче, вижте в следващия репортаж. Интернет-зависимостта беше официално призната в Китай за психично разстройство. Първата държавна клиника за лечение на болестта функционира близо до Пекин от 2004 година. Интернет-зависимостта е като всяка една зависимост. Дори симптомите са еднакви, обясни психоложката Венета Венкова. Недоспиване, неадекватност, забавени реакции, трудна концентрация на внимание, избягване да общуваме с хората и най-вече отдаване на тази страст продължително време. Вечната и присъща нужда от одобрение, която хората имат, може да доведе до депресивни състояния, алармират психолози. Причината е неизбежното сравнение с живота на виртуалните ни приятели, което ни кара да се съмняваме в собственото си качество на живот. Чувството се засилва особено покрай коледните и новогодишни празници. Бързата награда, бързото лайкване и бързото така одобряване на снимка или на някакво изречение или ме карат да се чувствам ценен, да, карат ме да се чувствам значим. Определено се стремим всеки да показва едно и също, лъскав живот, хубави коли, почивки и абсолютно някаква заблуда, която не е истина. Хората публикуват според мен снимки в социалните мрежи, защото това е някаква форма на изява на аза в ежедневието и пред обществеността, някаква форма на показност, на желание да възприемат себе си като това, което не са, но искат да са. Всеки се стреми да бъде нещо, което не е. В крайна сметка това е нереално. Да, сравнява го и може би дори без да го иска или да го прави съзнателно. Дълбоко в себе си прави някакви съпоставки. Най-пострадали от поведението на пристрастения към социалните мрежи са неговите близки. Според статистиката, всяко шесто семейство се разпада поради зависимост от мрежата. Понякога просто заради това, че се прекарва повече време в интернет, отколкото в семейно общуване. Друг път поради факта, че половинката започва да флиртува с други потребители. И към международните новини от 5 януари. Снежната буря в САЩ и Канада отне живота на 17 души. Междувременно Северна Корея прие да разговаря с Южна, а във Филипините българин е задържан за обири на банкомати. Следват подробностите. Снежната буря в североизточната част на Съединените щати предизвика хаос в придвижването. Стихията причини смъртта на 17 души, а над 4000 полета бяха отменени заради обилните снеговалежи. В зоната на бурята живеят около 60 милиона души. Към момента по източния бряг на САЩ има данни за виелици, затворени пътни участъци и обилни снеговалежи. Най-засегнати са градовете на брега на океана в щатите Мериленд и Масачузетс. Необичайно студено време и рекордно количество сняг връхлетяха и щатите Флорида, Джорджия и Южна Каролина. Според прогнозите на синоптиците, крайбрежните урагани ветрове може да предизвикат 7-метрови вълни. Местните власти препоръчват на гражданите да внимават по време на шофиране, да проверяват автомобилите си преди път, да се обличат добре и да не предприемат рисковани излизания в опасното време.
Посолството на Република България в Вашингтон, както и генералните консулства в Ню Йорк, Чикаго и Лос Анджелис, съветват всички български граждани, които се намират в района или близо до периметъра на снежната буря в САЩ, да спазват стриктно указанията на местните власти. Властите в Северна Корея са приели поканата да преговарят с тези в Южна Корея. Изпратено е писмо, с което Пхенян уведомява Сеул за решението си. Преговорите ще се състоят във вторник следващата седмица, близо до границата. Това са съобщили на пресконференция от Министерството на Обединението. Вчера стана ясно, че двете страни са прекратили контактите по възстановената гореща линия, без да постигнат дипломатически пробив. Пхенян не отговори на последното предложение на Сеул за преговори на високо ниво. Вчера двете държави възстановиха канала за комуникация, който беше прекъснат в продължение на 2 години. Причината е, че Северна Корея иска да изпрати националния си отбор на зимните олимпийски игри в Южна Корея. Възобновяването на линията стана бързо след отправеното от Южна Корея във вторник предложение да се обсъди сътрудничеството между двете държави за игрите и начини за подобряване на обтегнатите отношения. Полицията в филипинския град Сан-Фернандо е арестувала български гражданин по обвинение в това, че е обирал банкомати в близкия град Барангай Сан-Аугустин. Полицията е идентифицирала за подозрения като Ивайло Сашов Галавов, който е бил задържан докато е теглил пари от банкомат, използвайки няколко фалшиви и клонирани кредитни карти. У него са открити 6 клонирани карти, пари в брой, както и временен паспорт за пребиваване. В момента се проучва дали заподозреният не е участвал в мрежа за разбиване на банкомати и извършване на банкови измами. Връщаме се отново у нас. Продължава издирването на 56-годишния Росен Ангелов, който е привлечен като обвиняем за шесторното убийство на цяло семейство в Нови Искър. Мъжът е без документи за самоличност. По информация на криминалистите, всички негови жертви са били застреляни с по няколко куршума и контролен изстрел, произведени от едно и също оръжие. Те допълват, че мъжът е изключително опасен и вероятно е въоръжен. От многобройните експертизи и събрани доказателства е ясно, че мъжът е действал сам и е нямал съучастници. Криминалистите допълниха, че мъжът се е опитал да заличи следите си, като е събирал гилзи и е разместил телата на убитите в къщата на ужасите. Към този момент можем да кажем, че мотива за извършване на престъплението е личен, свързан с интимни отношения и връзка с пострадалата. В същото време лицето има особености на характер, които го правят изключително раздразнителен в случай, когато бъде отхвърлен или изоставен от жената, към която е изпитвал тези чувства. Той е убил жертвите си една по една, като накрая се е качил да прочисти, образно казано, къщата и от евентуални други лица, намиращи се там. Очевидно, първоначално са убити Неделчо и Георги, както и бабата, които са намерени на първият етаж. Междувременно, вероятно, младите Нанси и приятелят ти са се качили на втория етаж и са се опитали да се скрият от извършителя. Той обаче се е качил, методично е претърсил всяко едно помещение, къртил е вратите с ритници, за да провери дали някой не се е скрил някъде и е убил всички лица, находящи се в тази къща. Уреди ще проверяват показателите на отработените газове при регистрация на автомобилите в сектор КАТ. Газ-анализатори към момента са доставени само в столичната дирекция КАТ, но съвсем скоро това ще се случи и в останалите, сред които и тази в Русе. Целта е със съоръженията да се осъществи ефективен контрол върху превозните средства във връзка с покриването на техническите изисквания за замърсяване на въздуха. Според анализите, около 60% от замърсяването на въздуха у нас идват от движението на автомобилите. Окръжният съд в Добрич отне имущество за над 4 милиона лева на бившия главен архитект на каварна Юлиян Илиев. Това се случи по искане на комисията за отнемане на незаконно придобито имущество. Илиев е осъден за това, че докато е бил главен архитект в периода от 2005 до 2008 година, е използвал служебното си положение, за да набави на съпругата си облага, с което е нанесъл значителна вреда на интересите на общината.
На първа инстанция съдът е приел изцяло иска на Комисията за отнемане на незаконно придобито имущество. Според решението от архитект Юлиян Илиев, съпругата му и двете им деца, се отнемат 6 апартамента, 3 парцела и дворни места, гараж, 56 подземни имота, сред които терени в курортни зони на община Каварна, 2 автомобила и суми. В хода на съдебното дело са направени оценки от вещи лица, които потвърждават, че е налице значително несъответствие между нетния доход и разходите на семейството. Доказано е, че разводът на архитект Илиев и съпругата му е бил фиктивен и двамата имат фактическо съжителство. Решението не е окончателно и подлежи на обжалване пред Варненския апелативен съд. 65,4 милиона лева е проектната рамка на бюджета на община Велико Търново за 2018 година. Сумата е без преходния остатък от миналата година. Поради подобрената събираемост на местните данъци и такси, те ще запазят нивата си, стана ясно по време на обсъждането. От общината отчетоха още, че инвестиционната програма е амбициозна и напълно осъществима. През 2018 ще бъдат изпълнявани общо 13 проекта по новите европейски програми, чиято обща стойност е 29 милиона лева. Обезпечаването на дейностите по тях налага поемането на краткосрочни дългове в размер на не повече от 3 милиона, а общината ще работи по проект за модернизация на образователната инфраструктура. Инвестиционното намерение предвижда обновяването на 3 училища и 3 детски градини. За тази година сме заложили за функция образование средства в размер на 22 835 948 лева, което представлява ръст 16% спрямо 2017 година. Инвестиционната програма на община Велико Търново за 2018 ще бъде 31 милиона и 600 хиляди лева. Средствата ще бъдат вложени в градската среда, пътната, спортната, образователната и социалната инфраструктура, културните институции и църкви. Общата субсидия за делегирани от държавата дейности в бюджета за тази година е 36 милиона и 800 хиляди, като ръстът е с 5 милиона и половина. Средствата за образование са над 22 милиона лева, като именно там е най-голямото увеличение с над 16%. Повече пари ще бъдат отпуснати също за социално осигуряване и подпомагане, здравеопазване, култура и други. Необичайно рано цъфнаха кокичетата в Силистренско тази година. Стопани разказват, че цветята са се появили току преди настъпването на новата година. Според някои това е знак, че годината ще е добра. Други обаче се опасяват, че почти пролетните температури ще подмамят овошките и ще провалят реколтата. Според народните вярвания, ако кокичетата цъфнат преди Атанасов ден, годината ще бъде добра, а зимните месеци ще бъдат топли и меки. Тая година изключително рано цъфнаха, обаче дано да е плодородна годината, по-хубава, по-голям късмет да донесе на хората, на България. Други обаче твърдят, че ни чака студена зима. Факт е, че температурите са необичайно високи за сезона и се очаква тази година да бъдат значително над нормата. Последните дни забелязваме, че температурите среднодневните надвишават 5 градуса, което предполага развитие на вегетация по растенията. При някои видове се наблюдава напъпване. И докато се радваме на слънчевите и топли дни, земеделските стопани се страхуват за овошките си. Към момента насажденията се намират в покой, но всеки момент влизат в фаза принудителен покой. Така че ако топлото време продължи, особено за кайсиите ще се отрази неблагоприятно в случай, че в следващи периоди имаме повратни студове, ранни слани. По думите на стопаните, най-голям е риска за плодните дръвчета, особено ако има амплитуда от 10-15 градуса между дневните и нощни температури. Не е преминала и опасността за есениците, най-вече за рапицата, макар в момента топлото време да и действа благоприятно. Защото при един дъжд и едно заледяване може да се получи изтегляне, да замръзне земята на 10-15 см. Тогава се получава изтегляне и тогава се получава разваляне на площите с рапица, което е твърде неприятно и скъпо струващо за всеки земеделски производител. И въпреки красотата на цъфналите кокичета, за земеделците идеалната прогноза е за трайна снежна покривка. Освен красива природа и вековна гора, Шуменското плато притежава и параклиси на открито.
Те са обособени от 4 икони, дело на шуменски майстор. Богородица, Христос и Свети Иван Рилски посрещат туристите в гората на Шуменското плато. Те греят от няколко скали край пътеките, тръгващи от зоолката. Иконите са дело на доцент Валентин Кулев. Преди близо 6 години той погледнал към камък, близо до една от пътеките. Просто минавайки те по пътеката, той сега ще го видите камъката и се е търкалял отгоре от байре и сякаш Господ го изправил на пътеката и ми се стори, че удобно място и се оказа наистина удобно. На камъка той решил да изобрази Божията майка. Отнело му 2 месеца да изработи иконата. На следващата икона, отново на Богородица, се наложило да бъде направена циментова подложка, тъй като скалата била варовикова и просмукана с много влага. Тя е близо до първата, но на пътека водеща към климатичното училище. Когато има слънце, златото на иконата сякаш грее и се забелязва отдалеч. Най-скрита е иконата на Свети Иван Рилски, която е и най-голямата. Тя е разположена над малка пещера, близо до климатичното училище. И всъщност, вие сте чели житието на Свети Иван Рилски. Точно пещерата ме провокира да бъде Свети Иван Рилски. Аз си мислех за Пантократор да рисувам, но там така се получи. Единствено, иконата на Христос е върху дърво. Върху стеблото авторът бил изключително внимателен и съвсем леко гравирал образа и го подсилил графично с малко боя. Тя е много интересна образа, Христовата икона, защото кората по особен начин поема влага като вали дъжд и тя почва да почернява, обаче не едновременно цялата, се получават не такива много интересни. Особено се променя, живее. Край иконите вярващите палят свещи, оставят дарове и търсят уединение. Хората се радват на такива неща. Чувствам така, че имат отношение към... Имат нужда по някакъв начин, по своеобразен начин да се докоснат до връзка с отвъдното. Те се го изживяват. Аз гледам тук, има определени хора. Идват редовно, палят свещи. Те го чувстват като... както в църквата да отиде. Времето, а и хората са оставили своите белези върху иконите. Валентин Кулев обаче предвижда през лятото да ги възстанови, за да продължат да бъдат място за уединение в Шуменското плато. И към спортните новини от деня. Нова визия за развитието на футболен клуб Етър има главният менеджер на тима Красимир Балъков. Както вече съобщихме, халфът официално пое великотърновския тим преди няколко дни. В отбора ще бъдат направени нови селекции за играчи, а виолетовете ще се борят за мястото си в първа футболна лига. Новият мениджър ще работи по английски модел и ще отговаря за всички спортно-технически въпроси в отбора. Стигнахме до извода, че трябва да направим някои промени в структурата и тези промени да бъдат съобразени с иновативни подходи на отбори и клубове от световна величина. Така че господин Балъков е привлечен да заеме позицията на главен менеджер на ФК ЕТА. Треньори на клуба остават Илиан Киряков, Калуян Чакъров и Станислав Генчев, който извърши сериозна селекция миналата зима и успя да спечели промоцията за А-група. Ние всички, които сме близко до футболистите, работим заедно като един екип, абсолютно с нужната йерархия и правила и търсим максимално всеки един матч да постигнем необходимите точки, за да можем на първо време да си осигурим участието в А-група за до година. Първата амбиция на новия менеджер Красимир Балъков е до лятото да спасят отбора от изпадане от групата. Фетър вече се работи по селекцията, като се търсят нови попълнения във всички линии, но основно в полузащитата и нападението. Отборът започва зимна подготовка на 8 януари, а 2 дни по-късно заминава на лагер в Дряново. С това се разделяме. Още новини може да намерите на нашия сайт tvn.bg. Останете с програмата ни от мен, Николай Ангел. Спокойна вечер!